Казвам се Маградич Каладжиян, на 55, режисьор, продуцент, сценарист и в крайна сметка се оказа и предприемач, защото не ме свърта на едно място и не мога да се занимавам само с едно-две неща, трябва да правя 500. ДНК-то на успеха трудно се разпознава, защото ако имаше формула, всички щеха да са успешни. Аз, примерно, в хората го разпознавам по блясъка в очите. Веднага се вижда. Значи, в момента, в който си кажеш 3 думи с някой и видиш блясъка в очите, ти е ясно, че този ще стигне далеч. Той ще направи много неща и че има добри идеи, и че знае как да ги постигне. Правил съм грешки, аз съм разказал за тях, бил съм пред фалит, точно с това, че аз съм много луда глава и аз прекалено много експериментирам и се хвърлям в различни неща. Инстинктивно действам, когато имам някаква идея, когато искам нещо да се случи. Истината е, че в началото ме беше страх, преди 20 години ме беше страх от провал, сега не ми пука. Форсо е световен бранд, който трябва да бъде уважаван за това, което е постигнал, и комуникацията, това да говориш за идеите си, това да разказваш за това какво си направил, ако то е добро и успешно, заразява други хора, които стоят вкъщи, гледате по телевизията и си казват: щом той идиот с дългата коса ги е направил тия неща, що и аз да не мога да ги направя. А това е много полезно.